Биостриповете наистина са удивителни. Той е съвсем нов, много иновативен и уникален, с много нисък праг и супер достъпен за всеки. Освен това, той има одобрение от FDA, CE сертификат, е екологичен и още много други неща. Ще бъдете по-осведомени и напълно контролирани относно вашето благосъстояние, когато използвате BioStrips. Сега можете да измервате най-важните здравни параметри от уюта на вашия дом, само за 90 секунди и с невероятна точност. Защото всеки знае, че знанието е сила, сега можете да се сбогувате с догадките. Сега, задайте си този въпрос. Кого познавате, който уринира? Точно така. Всеки. Кого познавате, който притежава смартфон? Всеки. Така ли? Кой иска да бъде по-добра или дори по-здравословна версия на себе си? Всеки. Кой иска да изкара допълнителни пари или дори да генерира пасивен доход? И отново, отговорът е всеки. Може би се чудите как мога да изкарам допълнителни пари. Имате ли имот под наем? Знаехте ли, че за да изкарвате 2000 евро месечен пасивен доход, трябва да притежавате имот на стойност поне 350 000 евро, когато възвръщаемостта на инвестицията е 7%? Или може би криптовалутата е повече по ваш вкус? Ако сте готови да рискувате 125 000 евро, със средна възвръщаемост от 15%, вие можете да постигнете месечен пасивен доход от около 1500 евро в криптовалута. Но също така е и загубата на такъв вид инвестиция. Кой днес иска да изкарва средно 1500 до 2000 евро месечно, без да притежава имоти, без да поема какъвто и да е риск? Отговорът е всеки. Имам невероятни новини за вас. Собствениците и основателите на BioKiss наистина ценят хората. Те искат да успеете да рекламирате невероятните продукти на BioKiss и да започнете да изкарвате 1500-2000 евро месечно, или дори повече. Лесно е, забавно е. И е магично. Не искаме да работите усилено, но ще ви покажем как да работите умно. Ще ви научим да говорите по-малко и да растете по-бързо. Нека да го направим просто. Има само 3 неща, които трябва да направите. Грижи се и споделяй. Копирай себе си. И учи. Нека да обясня какво имам предвид под грижи се и споделяй. Когато наистина сте развълнувани от нещо, естествено искате да споделите тази вълнение с хората, които са важни за вас. Помислете за това. Кого в живота си наистина цените? С кого бихте искали да споделите това? Сега, си представете какво се случва, когато представите BioKiss на тези специални хора. Те ще се присъединят към вас. Защото ето каква е истината. Хората не се интересуват колко много знаете, докато не разберат колко много ви е грижа. И така, колко от вас могат да се сетят поне за един човек, за когото наистина ви е грижа и с когото бихте искали да споделите тази вълнение? Отговорът е всеки. Нека ви обясня тези 3 неща. Вашето вълнение за BioKiss естествено ви кара да искате да го споделите с някой, който е важен за вас. Заедно с вашия треньор, нека си представим как представяте на приятеля си Бен, за да се присъедини към вас в това пътуване. Второто нещо, което правите, е да копирате себе си. За да копирате себе си, трябва да отидете 3 нива надолу. 1, 2 и 3. Третото нещо, което трябва да направите, е да учите. Вие учите Бен да сподели това с човека, за когото му е грижа, да предположим, че той носи радост. Сега Бен трябва да копира себе си 3 нива надолу. 1, 2 и 3. Третото нещо, което Бен ще започне да прави, е да учи. Той ще научи Джой как да привлече Пит. Сега тя се копира, като отива 3 нива надолу, а след това Джой учи Пит на тези 3 лесни стъпки. Ако всеки използва тази лесна система от 3 стъпки, виждаш ли какво се случва тук? Правилно. Линията расте сама. Сега имаш една линия, която расте сама. Какво би направил след това? Точно така. Ще го направиш отново. Защото е лесно, забавно и магично. Нека магията започне. Сега, след като го направи веднъж, нека го направим отново. Нека го споделим с още един човек, за когото наистина се грижим, и да научим и двамата да направят същото. Те ще го споделят с 2 души и ще ги научат на тези 3 лесни стъпки. 2 по 2 е 4, по 2 е 8, по 2 е 16. Като направиш това, сега ще имаш 30 членове в долната си линия. Какво мислиш, кое е по-лесно? Да споделиш това с 30 души сам. Или да го споделиш с 2 души и да им научиш 3 лесни стъпки.
Успешните членове всички прилагат тази лесна третя степенна система. Нека го направим отново. Нека го споделим с трети човек и да научим тристепенната система. 3 по 3 е 9, по 3 е 27, по 3 е 81. Като го споделиш с 3 души и ги научиш на трите стъпки, ще достигнеш 120 членове в долната си линия. Каква е разликата сега? Като направиш това, долната ти линия ще се увеличи с 90 допълнителни членове. Но всъщност, какво направи по-различно? Ти сподели това с още един и научи трите лесни стъпки. Нека го направим отново. Да кажем, че целта ти е да го споделиш с 5 души и да ги научиш на трите стъпки. 5 по 5 е 25. 5 по 5 е 125. По 5 е 625. Сега имаш 780 членове в долната си линия. Разликата сега е 750 членове. Но ако помислиш, единствената разлика е, че ти сподели това с 3 повече и ги научи на трите стъпки. Сега, нека поговорим за бонусите. BioKist изплаща бонус за търговска печалба от 25%. Следва бързия бонус за действие, който те награждава за обучението на бързия растеж на долната ти линия. 20% на ниво 2. 15% на ниво 3 и 5% на ниво 4. Ще получиш и бонуса на ниво от екипа. Това е само един от нашите 5 бонуса за пасивен доход. Този бонус ти изплаща 3% на ниво 1, 4% на ниво 2, 5% на ниво 3, 15% на ниво 4. И това продължава до ниво 7. Нека ти покажа как да изградиш голям пасивен доход. Това ще отнеме известно време, но можеш да го сравниш с правенето на пуканки. Слагаш тенджера на котлона, запалваш огъня, слагаш царевицата вътре и затваряш капака. Не чуваш нищо, защото царевицата се нуждае от енергия. И ти се нуждаеш от малко търпение. Но след известно време, когато температурата се покачи, ще започнеш бавно да чуваш пуканките как започват да пука. В началото чуваш едно пукане. След това 3. След това 4, после 10. И в крайна сметка, когато температурата остане висока, това става неоспорим процес. Ще бъде толкова трудно, че капакът дори няма да остане на тенджерата. Виждаш ли го? Мога да ти кажа от опит, че изграждането на голяма мрежа е точно същото. Ако целта ти е да създадеш значителен пасивен доход, всичко, което трябва да направиш, е да се фокусираш върху изграждането на 5 силни линии, които да работят сами. За да установиш тези 5 силни линии, може да се наложи да спонсорираш лично допълнителни хора. Когато достигнеш до тази точка, ще имаш 625 членове на ниво 4. Бонусът на ниво екип на ниво 4 е 15%. Всеки път, когато член на ниво 4 закупи 10 ленти за лична употреба на цена от само 60 евро, BioKist те награждава с 5 евро и 40 цента. И така. 125 членове на ниво 4, умножено по 5 евро и 40 цента, е равно на 3375 евро. И това е само бонусът на ниво 4. Представи си за секунда какво може да се случи на ниво 7, когато твоят екип започне да расте и да работи самостоятелно. След като видяхте това, може би сте готови да започнете като бизнес член. Ето как. BioKist предлага 4 изключителни пакета, проектирани специално за бизнес стартери. Всяка биолента се продава на клиентите за 12 евро. Бронзовият пакет включва 10 биоленти за 80 евро. Сребърният пакет предлага 25 биоленти за 175 евро. Златният пакет предлага 50 биоленти за 325 евро. И накрая, платиненият пакет съдържа 100 биоленти за 600 евро. Колкото по-голям е пакетът, толкова по-големи са наградите. Всички наши бизнес пакети включват 2 години безплатно членство, оценено на 100 евро, без допълнителни разходи. И разбира се, всички останали предимства от това да бъдеш член. От опит мога да ви кажа, че платиненият пакет предлага най-ниската цена на лента и осигурява най-високите награди за същото усилие. Това е безспорно перфектният избор за максимизиране на вашите резултати. Защото знаем, че искате да максимизирате наградите си и да получите продукта на най-добрите възможни цени, създадохме тази специална промоция. Започнете сега с бронзовия пакет за само 80 евро и ще получите 10 ленти на стойност 120 евро.
Този пакет също включва 2 години безплатно членство, на стойност допълнителни 100 евро. В допълнение, ще получите безплатен достъп до приложението BioKist Wellness, вашият личен wellness коуч. Ще ви научим как да спонсорирате ефективно, използвайки тази лесна, забавна и магическа система. Като започнете сега, ще бъдете сред първите, които се присъединяват към тази международна възможност. И ето най-добрата част. Ще ви дадем 5 дни да се апгрейднете до платинен пакет за още по-големи награди. Следващия слайд ще обясни точно как. Ето как можете бързо да се апгрейднете до платинен пакет, като започнете с бронзовия пакет. Споделяте това с един първоначален контакт и веднага обяснявате промоцията 1, 2, 3. След това, помагате на вашия първоначален контакт да го сподели с неговия първоначален контакт и, отново веднага обяснявате промоцията 1, 2, 3. Сега, подкрепяте вашия първоначален контакт да го сподели отново. Обяснявате промоцията 1, 2, 3. Когато това се случи за първите 5 дни, ще се квалифицирате за платинен пакет. Като направите това, ще имате 3 членове в своята структура и ще отключите невероятни награди. 25% на търговска печалба. 40% бързо действие. До 27% бонуси на ниво екип. И доживотна отстъпка от 50% за лентите. Какво чакате? Направете крачката и започнете да изграждате успеха си сега. Сега, отделете момент, за да помислите за първите 20 души, които ви идват на ум, тези, които искате да видите успешни, които биха искали да печелят допълнителен доход и да създадат истинска финансова свобода. Помислете за хората, с които наистина искате да работите, тези, които могат да действат бързо. Мислете мащабно и действайте. Вашето семейство, вашите приятели, колеги и съотборници. Свързвания с бизнес нагласа и амбициозни хора, които действат. Тези, които имат желание да променят бъдещето си. Те чакат възможност. И ето ключът. Всеки път, когато някой нов започне, обяснявайте им промоцията 1, 2, 3. Тази проста и много мощна система им помага да спонсорират първите си 3 членове само за няколко дни, поставяйки ги на пътя към платината и успеха. Единствената разлика между тези, които успяват, и тези, които не успяват, е действието. Успехът няма да те чака. Започнете сега. И запомнете, за да получите нещо, което никога не сте имали, трябва да направите нещо, което никога не сте правили.